Обаче ние ние го нямаме този проблем. Значи аз никога не бих тръгнал срещу нормален, срещу моя... Happy birthday to you! Happy birthday to you! Happy birthday, dear Ray! Happy birthday to you! Happy birthday! Мен това ме кефи клипчето в YouTube, защото така Happy Birthday Исках Happy Birthday to you. На колко ставаш? 1, 2, 1, 2, 3. На 23. На 5. 5. Как бе? 3 минус 2, 1. Зависи как ще... Може и 2 минус 3, там На такива 10. далече. На 10. Може и 3 по 5.